Уважаеми зрители, започва предаването конкретно. Един брой, натоварен с изключителност, тъй като ще се посветим на най-древната човешка мечта, може би. Мечтата на човека да полети. В момента се намираме в центъра за управление на полети, свързани с нестандартни параметри и висока степен на секретност, поредната работна площадка на професор Донев. Професор Донев, прощавайте, че прекъсвам, но имаме... Just a moment, please. Извинете. Oh, yes, sir. Honolulu. Honolulu. Yerboga. Yergitsuro ucun mas bilvi sanam gerba sariyatio sanam yormasın abertenimesin. Yerviyosun ağası kapalı çarşı. Gürç kaç hans keçi sağlayan mençin aman dursun. Vurmudun. Yer kapadı o. Sağ seni ben daha canımı sıvar ki atan çizer. Sarı gürüz araya der. Seni bir daha par parmasını bir sadama atan gibi de çanımı. Karımıza gürüz onun suyu var. Daha da sarı çizer baş adamı. Az bir gönlüm. Yaşar Mehmet. Bir kapasın ha. Sen çıralı bakı zeynine. Thank you, sir. Благодаря. И ако може първи въпрос, какво уточнихте точно сега, професор Доне? В момента към нас пътуват ято от патки, които идват от Виетнам. Сираци. Това са патенца сираци. Така. В момента ние искаме да ги настаним в дом за гларуси. Тоест един благотворителен план направихте току-що. Да, но тъй като това е трудно, самите преговори с гларусовото посолство са много трудни. Mm-hmm. Ние сме още в началото на тези преговори. Надяваме се, че до края на октомври. С много неща се занимавате, професор Донев. Ние сега обаче искаме най-вече конкретно да поговорим за професията пилот. Кой вие? Кой сте вие аз? Предаването конкретно. Ага, добре. Сега се сещам, че ние имаме оговорка с вас. Имаме оговорка, да. Еми, значи, вие си тръгвайте. Така. И ще се срещнем друг ден на бензиностанцията, там, където вие се преобличате за работа. А сега не е удобно да проведем разговор? Сега е удобно да се видим. Да, сега можем да проведем този разговор. По-добре. А вие като било, дойдете в други ден? Понеже сме наживо в момента, други ден вече можем и на друга тема да поговорим. Тоест ние сега ще се видим, за да уточним за други ден точно къде можем да се срещнем днес. И това. Аз точно за това исках да се видя с вашия съпруг, понеже самите уточнения са много важни, не само за вас, а и за моята съпруга. Добре, професор Донев, ще може ли да погледнем вашия авиаторски кабинет? Защо надничате така? Стори ми се, че... Ами не сте простачка, за да не сте. Вие сте възпитана жена. В никакъв случай. Това е... Фишу. Кой ви го завърза така хубаво? Просто това беше едно мое лично решение. А има ли кой да отвърже фишуто? Надявам се. Мехмет, фирма Саджам Джанам Гирсам фишу бира? Yes, sir. Мехмет ще го отвържа. Благодаря на Мехмет. Понеже тече нашето телевизионно време, професор Донев, ако искате, можем да проведем интервюто и тук, но... Да не се разместваме, защото при положение, че сега тръгнем, просто няма да успеем. В момента ние не сме. Разбирам, че гоним срокове, така че обещавам бързо да приключим с разговора. От къде тръгва името на бойлера? Ето това е нещо, което през последните години обмисляте. Мисляме с монаси. Хора дошли от Шаолин на специализация тук.
А ние се надяваме да поговорим в следващите минути за самолети, ако нямате нищо против. Да. Нека сега да се разделим, да сме живи и здрави, а пък за влаковете и за корабите ще се договорим допълнително. Но заповядайте. Благодаря ви, професоре. Нека аз преди вас. Да. Тъй като в самата зала, в която аз работя, има висока степен на сигурност. Да. Тоест, аз мога да вляза единствено, ако вляза заедно с вас, ако вие сте пред мен. Така че опитайте да влезете, така че да не ме изпреварвате при положение, че аз съм зад вас. То сега аз трябва да вляза за първа или втора след вас. И секунда само да проверя дали системата е настроена към квазимодулярно засичане. Не, сега не можем да влезем. Трябва да се върнем днес, какъв ден е, ако е понеделник. Днес е точно понеделник. За съжаление, трябва да дойдем в сряда. Така че, извинявам се, много нужда ще вляза първи, а вие излезте при положение, че аз не съм влязал още. Тоест, елата сега, така, за да мога аз да изляза, когато вие не влизате. Стоп. Давайте сега вие. Така добре ли е, професоре? Твърде... Много големи мерки за сигурност има тук, но... Влизайте, влизайте. Ало, Хуанита. Е, къде луна, мама, се тънтра са нояма луна, бе, дентра са луна, вя покурта ти чани, мама, паре. Пресона да ви турдун, ко съм трапа са на мен, да си напай се ми пъти не мети. Керде, дори са луна, мама, са лепо доначе. Корнеоно. Риоро, ва бене, към пия луна усе, да ме тра са ни дато. Ma carravi di tutti, can sempre pieno. Arrivederci. Grazie. Уважаеми зрители, конкретно, току-що професор Донев се разбра със свои партньори за изключително сериозни неща, защото ние сме в залата за взимане на отговорни решения в Центъра за управление на полети, свързани с нестандартни параметри и висока степен на секретност. Всъщност, професор Донев, това е вашата частна компания, Donev Flight Experiment New Orbital Movements. Да, това е моята компания. Изглеждате преобразен, професор Донев. Първо да ви кажа, че изглеждате много добре, но виждам неща, които до този момент не бях забелязвала. На едната си страна от лицето имате странни бемки и мустака като че ви е по-тъмен. Дали това не е преображение спрямо работната площадка или вие винаги така сте си изглеждали? Просто аз съм била невнимателна. Ако говорим за бенките тук... За бенките първо. Да, това е рожден белек от моето рожденчество, който от малък ми подсказваше и на мен и на моите родители, че аз съм предначертан да бъда летец, да се занимавам с дейности, които са свързани с въздухоплаването и орбиталната дейност. Самият знак изобразява съзвездието Малка мечка. Колко странно, белязан още при рождение за бъдещото си професионално развитие. Да, имах и други знаци. Имах и Рало. Рало. Рало, Рало. Рало, за Оран. Да. Впоследствие Ралото изчезна. Появи се Бъклица, която много силно притесни моите майка и баща. Тоест да не се коригира посоката. Друга посока, да. Да. Нали, говорим за Бъклица, а не за лозарска ножица, защото трябва да се прави разлика. Но всички се успокоиха, когато ми се появи голяма мечка. Първо се появи малка, после дойде и голяма мечка. А мустаците защо са по-тъмни или просто така ми се струва? Известно време пилотирах много близо до Слънцето, което, знаете, самите слънчеви лъчи пробиват епидермалната структура на косама и изгарят връхчетата. Странното е, че косата ми издържа, защото тя е модифицирана. Моята коса е с силиконови буферни сърцевини, но мустака нямах тази финансова възможност да облагородя и изгоря. Но надявам се чарът, който притежавам, да е останал. Много добре изглеждате, професоре. Да почнем от там. Просто това са неща, които до този момент по време на нашите срещи не бях отчитала. Сега обаче си давам сметка, че
Така, в мъжкото ви пилотско излъчване има и, как да кажа, косата ви е доста по-пораснала. Пуснали сте леко брада. Това има ли отношение към професията на пилота? Ами, Леко сте се занемарили, професоре. Така изглежда на пръв поглед. Mm-hmm. Може би вие по миризмата преценявате, но тя не идва от мен. Тя не идва от мен, а от моята шапка. Когато ние пилотираме много дълго време, в шапките се натрупват много малки облачета. Mm-hmm. Тези облачета застояват там, на принципът на както застоява сиренето камембер. Mm-hmm. И когато в шапката се натрупат повече облачета, под главата леко мухлясват. Получава се плесен и затова. Но ако говорим за външният ми вид, просто идвам от много дълъг полет. Една небрежна мъжественост излъчвате. 4 месеца и 13 дена летя. Така че вие можете да предположите. Това ли е най-дългият полет? Не, най-дългият полет беше, когато се роди първото ми дете. И той беше полет комбиниран. Орбитален, вътрешна линия, външна линия. Просто не съм слизал от самолета. Само ги сипах хората по летището и продължавах на нататък. Тогава ми се роди първото дете. Джезуи. И аз се отгледах на борда. Моята дъщеричка. Тя е здрасна там. Тя се роди на борда? Тя се роди на борда. Аха. Сама. Да. Майката слезе, но детето остана на стълбичката. Стълбичката се вдигна и аз просто бях пред свършен факт. Трябваше да я отгледам сам. Къде оставихте? Не питайте как се ме кърмил. Моля? Къде оставихте майката? Майката падна от стълбичката. Ага. Впоследствие разбрах, че повдигнала обвинение срещу мен. За какво? За изнасилване. Всичко това след щастливото събитие или преди да се роди дъщеря? Да, след като гледах дъщеря ми, се видях с нея и тя повдигна обвинение, че съм изнасилил. Ами то обикновено така се получава с професионалистите. Когато човек е професионалист, когато е отдаден на работата си, винаги така страничният живот се опитва така да го дръпне към себе си. Добре, професор Донев, да се върнем към вашата пилотска дейност. Летите на принципа на антиприземяване с турбокомпенсаторни виражи. Можете ли да ни обясните какво точно означава това? Вижте, в този случай полетът приема като локация всяка точка, която е предпоследна дестинация от сателитните координати. Това означава, че ако аз летя за Бургас, излитам от Варна, държа посока Ловеч и някъде преди Търговище, моето крило влиза в виража на самолет, който се прибира от Бургас. Тогава шуменското течение на вятъра ме изтласква в посока надолу към Синеморец, към Царево и ме връща през Истанбул в Бургас. Тоест, аз се движа по координати, които се задават от предпоследна сателитна навигация на друг самолет. Ние спестяваме два полета, влизат в един. Тоест, турбуленцията на първия полет изцяло извежда втория полет в начална и в крайна позиция. А вие сте и в първия и във втория полет? Аз съм и в двата полета, при положение, че първия не е свършил, поемам втория полет. Така? Но ако заедно с втория полет съм стартирал и първия, тогава двата полета се срещат и довършвам втория. От кога летите, професор Донев? Летя от много малък. Почти от 42 годишен. Много малък. Аз не искам да забравяте, че аз се родих направо 20 годишен. Така. И моето реално начално образование започна на 35 години. И вече към 42-та година... 42-та вече станах пенсионер и спокойно започнах да практикувам висша авиация, това означава... Тоест, затова се изисква време все пак да има човек. Изисква се време. Значи, по европейските стандарти, за да се занимаваш с висша авиация, трябва да си поне на 100 години. За да си осъзнал, при нас е много важно да осъзнаеш какво е перка. Какво е самолета. То там се почва най-вероятно. Да, ние първо осъзнаваме една година какво е това нещо, след което някои продължават, други чак към 150-та си годишнина започват сериозно да се занимават. С производство на КСИ. Това е много вдъхновяващо, специално това ви е занимание, наистина. Трудно е на обикновените хора да разберат как един единствен човек може да съвместява толкова таланти и толкова много можене. Обаче пак да се върнем към сега пилотската тема, която ни събира тук. За какво мечтае един пилот? За много неща. Най-вече да е берекет. Моля?
да е берекет. А, да е берекет. Защото, знаете ли, сърцата ни се свиват, когато минаваме над поля, над равнини и виждаме, че няма реколта. Това ли виждате отгоре, професор Донев? Ми, не само това. И виждаме изчезващи видове животни. Тоест, вие имате поглед над цялата ситуация. Дето се казва поглед отгоре, от високо. Всичко се вижда. Ние сме задължени да виждаме всичко. Също с болка на сърце установяваме там, където има за пренареждане, керамиди. Ами, сложно ми се вижда тази вашата професия. Значи, докато вие сте горе, гледате и надолу, същевременно трябва да управлявате и машината. Същевременно трябва да докладвате всичко, което виждате и изобщо. Кога си почива един пилот, професор? Като каца. Само като каца? Да. А кацането? Кацането нарочно го удължаваме. Значи, съвременните тенденции в пилотирането, ако полета е един час, кацането да е поне два. Тоест, кацането е два пъти по-продължително, отколкото излитането. Точно така, за да може пилотът добре да се наспи, иначе няма да може да спре самолета, машината. А вие от кога се занимавате с авиация, казахте? Само да напомним. От събота, миналата събота започнах. След обед. В неделя вече преустанових тази дейност. И сега съм летец в запаса. Тоест... Запасан съм в гащите на друг летец. Тоест, ние сега в момента, дето се казва, сме късметли, че ви хващаме за малко на земята, защото... Ние в момента сме във въздуха, но това не се усеща от вашите зрители, защото машината, с която летим, е много голяма. На самата машина има монтирани сгради, има монтирана земна повърхност. Тоест, ние сега летим наистина. Ние сега летим, да. Тази машина има за цел изцяло да игнорира полета като такъв. Тоест, хората летят със съзнанието, че не летят. Тоест, ние сега седим и си говорим и летим. За къде летим, професоре, така докато летим, не подозираме? В момента ли? Да, да. В момента летим за лом. За лом? Да, но не можем да кацнем, защото не ни се дава писта. И вероятно ще кацнем в Букурещ. А когато приключи предаването конкретно, ние всъщност не се знае къде ще бъдем. В Заир. Така в Заир. Да, от Заир ще трябва да се върнем от там, където тръгнахме. В Заир с велосипеди, на собствен ход, вече кой както с приятели, с помощници, може да се пребере. Да ви кажа, това за нас и за целият ни екип ще бъде вид изпитание. Вие като човек, упражняващ такава отговорна професия, изпадали ли сте в критични ситуации? Ситуации, в които няма човешко обяснение. Просто ще трябва да се справите с нещо, което обикновените хора, хората, които стъпват по земята, те дори не са се сблъсквали с такива проблеми. Ние сме хора, които сме обучени да се справим във всяка една ситуация, независимо каква е тя. Дори ситуацията да няма обяснение и да няма повод. Такъв беше един мой случай, когато друг един пилот беше загубил двата свои двигателя. Това е друг самолет или на вашия самолет се случва? Друг самолет. На друг самолет. Негов самолет, но друг. Този пилот лети, ако не се лъжа, беше над Небраска. Но това беше доста отдавна, няма значение. Аз веднага му се притекох на помощ и успях, докато пилота, моя втори пилот, пилотира самолета, аз разглобих единия мой двигател и го сложих на неговия самолет. Във въздуха става всичко това? Всичко това става във въздуха, при положение, че бяхме употребили. И двамата? Да, разбирам, че сте употребили всичко, на което сте способни в... Точно така, всички, исках да кажа, всички инструментариум, да, който се намира. Гидори, отверки и така нататък, употребихме, крикове. И в крайна сметка той взе двигателя, но... изгуби самолета и се приземи само с двигател. Но се, знаете какво става сега с този човек? Предполагам, че е жив и здрав или не поддържате връзки отношения? Той в момента е в Костенец, работи на една бариера. Тошко се казва. Там продава мед. Предполагам, че небето му липсва на този човек след всичко, което сте преживели заедно във въздуха там. Не знам. Той Тошко често лети. В момента се занимава с нов вид летене. Нарича се сандало летене. Не знам дали знаете това нещо. Но това е интересно да го обясните.
Предполагам, от колко години го има това летене? От три. От три. Съвсем ново летене трябва да се окаже. Съвсем ново е, да. Това е от Африка мода, която дойде. Самото сандало летене представляват сандали, върху които се оставят на спокойствие птици да свият гнезда. И когато впоследствие човек влезе в тези сандали, птиците литват заедно с гнездата, за да се преместят. Така? И това се нарича сандало летене. А самия човек остава на земята или какво? Самия човек лети с сандала. С сандала, след като птиците освободят сандалите. Разбрах, професор Донев, ами да ни кажете къде ще летите най-скоро? В момента имам полет. Секунда само да видя, че графикът ми, вижте просто... Къде ще летите, професор Донев? Имам заявка за Китай. Така. Но не съм сигурен дали ще успея, затова ще кацна в Пакистан. Mm-hmm. И оттам вече ще предвижа самолета с друг самолет. Mm-hmm. В Азербайджан. А къде все още не сте летели? В момента единствено не съм кацвал в Париж. Просто не ме допускат там. Има ли някакво обяснение за... Има. Всичко е свързано с една кражба преди 8 години, когато откраднах... Ние бяхме много близки приятели с Ив Сен Лоран. Не знам дали знаете. Не. Това са малко известни неща от вашия живот и така, че ние сме много доволни да ги научим. И какво? Откраднах от него едни гуменки. И се стигна до такова ембарго. Да. Забрана за кацане в Париж. Ами, или в Париж, или в Лондон. Не мога да кацна. Как се преживява едно такова нещо? Вие самия... Ами, защото само по себе си да летиш е липса на ограничение и изведнъж се явяват подобни забрани. Ожених се за едно момиче от Хималаите. Шерпана се казва. Нашето запознанство дойде, когато тя ме занесе, тя е шерп. Mm-hmm. Тя ме занесе на К2 върха. Не знам дали сте запозната. Там бях паркирал един мой стар самолет. И шерпана просто, понеже бях пострадал с глезените, самите ми глезени бяха от фламинго тогава монтирани други. Аз имам сменени няколко пъти глезени. Последните ми от фламинго не издържаха на студа. Тя ме занесе в самолета. Там коя година се случва това? 1463 година. Малко след битката при Ватерло. Ага. Тогава, когато Наполеоновите войници, заедно с генерал Кутузов, се изтеглят през Кокотница и нахлуват, знаете, нахлуват през Тигър и Ефрат, заедно с Чингисхан да построяват Испанската стена. Но да се върнем към летенето и към така любовното преживяване в Тибет. Знаем, че за професията пилота е много сложно да човек да се раздвоява между небето, свободата, семейството. Как успявате да балансирате между професията и личния си живот? С лекота. Първо, аз винаги се женя за девойки, които са в авиацията. Тоест, част от вашата гилдия. Да. Това са жени отхвърлени или в развод, деградирали жени, с които аз нямам проблеми в нито едно отношение. Тоест, поддържате висок толеранс. Изключително висок толеранс. Mm-hmm. И това всъщност така прави връзката успешна. Ами, бих казал, че те са доволни до един момент, mm-hmm. в който вече просто аз не ги пусна през самолета. Стигали ли сте до такива действия? Да, това влиза в нашия предбрачен договор. Ако бъда неудовлетворен по някакъв начин, имам право да хвърля съпругата си от самолета. Трябва доста да ви обичат, за да подпишат подобно споразумение. Нека не забравяме, че аз все пак притежавам известни финансови активи. Вие много добре знаете и в Балиарските острови, mm-hmm. и в Бали, и в Хонолулу, където държа паркинги, велосипеди под найем и сладолет. И аз мога да оперирам много свободно с
и с злато, и с сребърно платина. Защо свободата се оказва ключова дума за вас, професор Донев, особено в... Сутринта. Нямах това предвид, но да. След като вие казвате, най-вероятно ще е така. Така или иначе заговорихме за дами и за жени. Ще ми се малко така да влезнем в кухнята на тази професия, да поговорим за екипажа. С колко човека летите и има ли дами на борда? Имаме, разбира се. При нас екипажът е интернационален. Uh-huh. Нашият екипаж наброява до половината от полета около 200 човека, заедно с механиците и поддръжката. И още около 100 стюардеси. 100 стюардеси? Да, при нас интересното е, че имаме стюардеси, които се грижат за стюардесите. Тоест, когато една стюардеса не работи и не обслужва салона, екипажа, друга стюардеса обслужва нея. Как обикновено това са... високо социално ми се струва това да, нещо. Това са роднини, майки, дъщери на основно работещите. При нас стюардесите трябва да отговарят на няколко условия. Така. Когато казвам няколко, имам предвид примерно от порядъка на 40 или 50 условия, в които най-първото и най-съществено е стюардесата да може да влиза в багажното отделение над пътника. Това е първото. Второто, да може сама да си изрязва ногтите на краката с зъби. Mm-hmm. Това се налага, защото, знаете, при полетите, особено при по-натоварени полети... Вие преди да ги приемете на работа, ги тествате тези неща, предполагам. Ние ги тестваме. В Мадан имаме специално студио, където това нещо се извършва. Също така стюардесите трябва да могат да си разкачат двете ръце и да жонглират с... не ми е удобно да споменавам пред зрителите. Но не, споменете, това, професор Донев, ако... Това се прави за забавление на екипажа. На екипажа, да. Да. А пътници редови пътуват ли във вашите полети или пътувате само с екипаж? Само екипаж, нямаме редови пътници. Поддържате ли наземни стюардеси? Няма места, моля. Наземни стюардеси поддържате ли? Имаме наземни, имаме и подземни стюардеси. Това са жени, които са изхвърлени от други полети. Не искам пак да казвам деградирали, но нека да кажа потиснати жени, които искат да работят само на тъмно. Ние им казваме жени картици или жени лалета. Лалетата и те ли влизат към подземните стюардеси? Казваме им лалета, защото те берат лалетата отдолу, дърпат лалето от към грудката. От луковицата. Трябва да ви споделя нещо, професор Донев, въпреки че не е редно като водещ в предаването конкретно да говоря лично за себе си, но аз от малка мечтая да стана стюардеса. Да. И много ми се ще от човек като вас да разбера какви умения трябва аз да усвоя и да придобия, за да мога да бъда добра в тази професия. Какво друго трябва да мога? Освен специфичните изисквания, които така разбирам, че са конкретни във вашата компания, общо като цяло. Първото упражнение, което аз бих ви препоръчал да усвоите, това е прижуване на стълбичка и подхващане на елерон. На какво подхваща? Елерон. Елерон? Да. След това свирене на котка с лява ноздра и шляпане на ухо през бедрица. Също подвикване и подсвирване едновременно и прихлъзване на задна лопатка към предно коляно. Това са неща, които... Вижте, това е наследствен тест. Нека да се разберем. Това е наследствен тест. Аз не мога да го пренебрегна за вас, колкото и да сте ми симпатична. Вие трябва да го издържите. Продължаваме разговора в конкретно, което днес е посветило на една от основните професии на професор Донев, а именно професията на пилота. Каква по същество всъщност е вашата дейност? Горе, докато сте на борда на самолета, вие пилотирате, вие... Само можем да гадаем и да си представяме. Основно моята дейност и задачи са свързани с шибидаха. Самолетите имат шибидах? Моя има. Това са нов вид японски самолети, на които двигателите са на отделен самолет. И ние летим независимо от тях. А шибидаха каква функция изпълнява основно? Шибидаха отдушва задната част на салона и пренася тягата на първите два двигателя към турбовитловия модул. И това значително подобрява коя ситуация? Това повдига самолета, когато е кацнал, го държи малко над земята. Тоест в една перманентна готовност за излитане. Как не ме разбирате? Става въпрос за самолет, който е излетял.
Видимо, но иначе е на земята. Сложна технология ми се вижда това, но предполагам, че това е част от момчешкия ум, който върви към така по-инженерни открития. А има ли странични ефекти от вашата професия? Всяка на... Дали има? Да. Да ви кажа, единственият страничен ефект, който при нас се развива, това е влечение към нанотехнологиите. Само това влечение да, всички... се води като професионална деформация, един вид. Да, всички ние сме инженери в нанотехнологиите и кибернетици. Хора, които вече изграждаме самолетите по интелигентен принцип. Тоест, ако два самолета се срещнат във въздуха, те не се сблъскват. Осъществяват душевна връзка и се появява трето малко самолетче. Това е част от нанотехнологиите. Това е нано самолетче, така се казва. Това вид професионално предизвикателство ли се оказва? Или... Не, това е неизбежен път. Неизбежен път. Да. Тоест в инженерстването и в тези технологии вече присъства и така част от човешкото живеене, емоции, чувства. Два самолета раждат малко самолетче. Звучи красиво, професоре. По този повод искам да ви споделя, че ние си сътрудничаме доста време с извънземни същества. Отчерпан. А вие това другаде споменавали ли сте го? В Стара Загора съм споменавал, но там имам клас, който водя. Воркшоп с извънземни същества. Защото всеки, който е срещнал извънземно, го пази в дълбока тайна и за първи път имаме така свидетелство за истински случай. Какво представляват вашите извънземни? Какви са? Откъде идват? Бога ми, няма нужда да се пази това в тайна. Ние се занимаваме от доста време, култивирахме нов арпаджик, започнахме да произвеждаме царевица с доматена обивка, подобрихме някои селскостопански уреди. Всичкото това с сътрудничество с извънземните. Да, изцяло. Знаете ли, когато аз започнах производството на моя нов летателен апарат, който се нарича хелиоморфичен мултитракторен повдигач, ние открихме, че когато перката на самолета се завърта заедно с перка на друг самолет, дори в друга част на света, между тях се обменя много силен енергиен еквивалент, който се нарича индрон. Тогава между двете перки се създава така нареченото ултранаелектризирано антимагнетично поле, което фактически освобождава свободен коридор, в който могат да се пренасят храни, които са по принцип, които трудно се развалят. Суджуци и така нататък. Това също е много интересен повод да ви попитам наистина основно с какво се храните горе във въздуха. Да. Какво е менюто на пилота, така да се каже? Основно катерици. Това са сушени, веяни катерици, защото те са много, съдържат много протеин. Черестопръчеста гъба, окурокоприварка, гъба слон също. Какъв е срока на издръжливост на продуктите, които сега изброихте? 4 секунди. Значи в момента, в който отвориш продукта, той се засмуква. Ние имаме специална смукателна техника, с която поглъщаме продукта, иначе той се разваля и може да, дори може да предизвика проблеми с изолацията. Предлагате ли на други компании от вашето меню? Защото, доколкото разбирам, това е някакъв много извънреден случай на... Предлагаме една наша разработка, която се нарича пуйкова патка. Пуйки дълго време се хранят с патки. И накрая израстват, отглеждат се от лебеди с бащи щъркеля. Това нещо създава един нов вид месо, което, влизайки в човека, се разгражда по най-прекия път и не остава натрупвания. Знаете, по принцип, иначе енергията се трупа в човека във вид на мазнина. Ние сме открили, че ако пуйката бъде хранена с патка, така, тя почва да вика вътре в организма па-па-па. Така. Па-па-па. Повторите. Па-па-па. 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 Па-па. Самия този звук гони мазнината в посока долу към петата. И това създава усещане за засищане. Мекота. За засищане и за мекота. Тоест, вие стъпвате на мазнина. Това е типично ваша разработка и технология. Такава храна може ли да се ползва и за космически полети? Не.
Не. Космонавтите по принцип са само на течна храна. Не знам дали сте запозната. Не, не съм запозната, но... Ядат есенция от цикория и изтискани мравоядни уши. Но не искам да влизаме в тази материя, защото това е нещо, над което аз сега работя и то е строго секретно. Да, ние ще се опитваме да бъдем деликатни там, където... Помните ли с вас при 16-17 години, когато обсъждахме още моето влизане в Европейския съюз? Mm-hmm. Аз тогава бях начинаещ адвокат. Помните го това? Помня го, да. В Белене си говорихме така, за... Така, спомням си този разговор. Аз ви споделих за полетът на душата. Какво мислите вие за това? Кога една душа лети? Ами, това е по-скоро творчески въпрос. Вашата кога лети? В момента. Така ли? Да. А коя е причината за това? Причината е винаги една и съща. Така ли? Да. Тоест, да не я казвам аз някак си интуитивно. Някак си интуитивно трябва да го... Да разбирам, че цяла нощ причината е работила. Причината е работила 24 часа. И след това време се получава един много конкретен резултат. Защото виждам, че засенчвате слънцето с вашата озарена физиология. А не би трябвало това да се разбира. Явно причината... Ако работи добре полета на душата, не би трябвало да става чак толкова явно. А според вас, коя красота е за предпочитане? Вътрешната или външната? Според мен вътрешната е за предпочитане, защото... Външната рано или късно напуска. Обърнаха се малко нещата, отговарям ви и продължаваме отново аз да задавам въпроси, а вие да отговаряте. Защото това, което е вътре, това е и отвън. Фактически няма вътре вън. Всичко е отвътре. Като маратонка. Точно така. Да. Тоест, тя върши идеално. Кога лети вашата душа, професор Донев? Какво? Вашата душа кога лети? А, ето интересен въпрос. Ами в чакалнята, тогава, когато не летя физически, но като чакам за полет. Вие си имате определена чакалня преди полет. Да. Това е, за какво се ползва това място, освен за чакане? Има ли отношение към концентрацията, към... За какво си мислите в чакалнята? Там хигиена основно, миенето на краката е. И ако има повече горелясали от екипажа хора, просто се отдаваме на телячество, на сауна. Тоест основната функция на... Чакалнята е хигиенизиране. Хигиенизиране. Защото знаете, в самолета ние се намираме под много високо напрежение и нямаме време за хигиена. И под стрес. Предполагам, че е много, много стресово да се опазва. Ние за това и не летим всъщност. Защото, знаете ли, самия стрес от полета, от излитането, просто ни демотивира. Затова ние не летим. Нашата компания е изцяло базирана на летището. На летището. Всичко, което се случва във вашата компания, всъщност се случва на летището, така да разбирам. И след толкова много стрес, кажете ми, намирате ли време за творчество? Знаем, че творчеството така е най-добрия мехлем в такива ситуации. Разбира се. За творческа работа, горе, има ли време? Има време. Аз в момента работя над една ария, която е от операта «Словосългателна избранница». Сега завършвам тази ария. И в арията става въпрос, т.е. това не е ария, това започват като такава, но става дует между алпиниста и простиращата жена. Колко интересно. И това ви хрумна по време на полет. Тогава го написахте. Да, понеже ние горе във въздуха много често помагаме на най-различни хора, които падат от други самолети. Изгубени хора. Да. Се случи, че така, че аз бях свидетел на една наистина много вълнуваща история за простиращата жена. Тя изважда от пералнята едни дрехи и когато ги простира, вижда, че това не са нейните дрехи. Обажда се на мъжа си, но той не знае, че тя му е жена. Впоследствие разбират, че пералнята, в която крадат дрехите, е на алпинист, който е женен за сестрата на жената. Случват се такива неща. Която взима дрехи от алпиниста, дава ги на децата, той ги дава на мъжа и те ги изпращат в пералнята на първата му жена, на мъжа и на простиращата жена. И всъщност как се решава целият този конфликт? Заминават за Пампорово. И там нещата се... Ще можем ли да чуем нещо от дуетната линия? Само трябва да отида за малко до Разград и като се върна, ще продължим.
След колко време да очаквам? 4 минути, не повече. Добре дошли, приятели, с чисти сърца и светли души. Добре дошли в нашия свят на Бозова и Доле. Добър ден. Добър ден. Полковник Донев. Здравейте. Как мина полета? Добре, благодаря. Условията добри ли бяха? Да. Беше безоблачно. Мога ли тук да спра? Да, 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 това място е за вас. Това е враждебна? Да, няма кой да ви вдигне тук. А от нещо нужда да имате? Да, имам нужда от малко топла храна. Имаме. Чаша вода. Така. Но преди това да ми покажете къде е туалетната. Разбира се. Но преди всичко... Айде, Хайрлия, да заповядайте, полковник Донев. Благодаря. Благодаря. Благодаря, момчета. Продължава предаването конкретно от Центъра за управление на полети, свързани с нестандартни параметри и висока степен на секретност. Професор Донев, имаме за вас много приятна изненада. След като веднъж ви срещнахме с един ваш брат, потърси ни човек, който също се представи като друг ваш изгубен роднина, отново брат. Затова сега ми е приятно да поканя полковник Донев. Заповядайте. Полковник Донев летя дълго за тази среща. Добър ден. Добър ден. Драго ми е да ви видя. Професор Донев, вие твърдите, че... Да. Сте брат на професор Донев. Аз твърдя, че би могло да се окаже, че сме братя, защото все пак трябва да мине известно време, докато излязат резултатите от ДНК експертизата. Другата седмица, може би, ще стане на 100% ясно. Аз също предпочитам, когато нещата са напълно сигурни, тогава да отпуснем нашите сърца в радост на отмала. Аз съм убедена, че едно нещо ще изкочи при тази експертиза. Дано да е едно, да не са две. Керосин в кръвта. Защото тогава вие ще се стреснете. И все пак залагам на това, че срещнахме тук двама близки хора. Полковник Донев, да ни разкажете за вас, за живота ви до тук. Животът ми е минал в небето, общо взето. От около 40 години се занимавам с авиация, открития. Като полковник? Като полковник. При това бях сержант. Но, знаете, с времето в иерархията се получава така, че придобивам други звания, но не това е най-важното. Ние сме така експериментален институт и се занимаваме основно с открития в авиационната област. Предполагам, че вече имате своите успехи. Виждам доста метал върху гърдите. Да, да, да. Можем да се похвалим. Това е свързано с израстване. Можем да се похвалим с много и най-различни открития, включително този самолет, който току-що мина. Е ваш. Той. По звука познавам, че това е Гошо. Гошо пилота. Трака, задния елерон, трака. Ето аз вече започвам да намирам причини за близко родство, но да ни разкажете още за себе си, да не ви прекъсваме в най-сериозната част. Роден съм в Могадишо. Там баща ми беше в командировка и по стечение на обстоятелствата останахме там. И съм пътувал в цялата страна и случайно попаднах на едно телевизионно предаване, където просто се насълзих, като видях този човек, казах... Как усетихте, че ви е брат? Вътрешно усещане. Изпотиха ми се пръстите. В момента даже се вълна. Не сте имали такива симптоми? Не, имал съм. Имал съм, но в този случай беше нещо по-различно. Изпотяване? Изпотяване, сърбеж. И веднага се обадих на вашия редакционен телефон. Извинявам се, още се вълнувам. И аз се вълнувам много от тази среща. Дано и анализа да разпознае това вълнение. Дано.
Дано, и така ставате трима братя, но за сега да се върнем към нашата среща. Знам, че има нещо, което също може да се яви като сериозно потвърждение. Вие занимавате ли се с изобретения? Да, току-що ви казах, че нашият авиоотряд се занимава основно с изобретения, но в летателната област, метеорологията, и аз мога да ви докажа с нашето най-ново изобретение, което буквално вчера взе патент, въпреки че почти 7 години ни отне, но аз съм готов да го представя днес пред вас в знак на така уважение към вашата рубрика и това, че се видяхме най-накрая след толкова години. Полковник Донев, ние сме изключително любопитни да видим вашето изобретение, но не го приемайте като лош вкус или недоверие, но ще се наложи да викнем и свидетели тук, за да, за да можем да сме сигурни. Но, ако наистина изобретението е оригинално и работещо, няма никакъв проблем, въпреки че свидетелите могат да се усъмнят. Така. Но когато има свидетели, то не какви да е, а хора експерти, хора, на които ние разчитаме, обучени от нас, издържали високи технологични изпити, тогава мисля, че изобретението ще има наистина дважди, трижди тежест. Професор Донев, вие сега можете също да зададете въпроси към полковник Донев. Самият вие така, ако търсите някакво по-дълбоко уверение. Не, аз за сега нямам въпроси. Искате да видим изобретението и така ще изобретение решим. И тогава ще се предразположа дали мога да помисля да отправя някакви евентуално мои питания в една хипотетична обстановка. Само искам да допълня, че все пак имам някои отличия в конкретни разработки, така че... Какво сте разработили до тук? Вижте какво. Това ми е най-ценно всъщност. За другите няма какво да се говори толкова, но това отличие преди 2 години го получих от наша партньорска служба в Сенегал. Там успяхме с едно зареждане на вода да угасим над 800 000 хектара пожар. И това ви бе подарено от сенегалската държава? Да, разбира се, ние спасихме много човешки и животински животи. Коя година се случва? Преди 4 години. Преди 4 години. Да, те писаха в вестниците. Не сме успели да уловим такова голямо събитие. Труд писаха. Ето още нещо, което съвпада. Ами какво? Да поговорим за сегашното ви изобретение, за което вие все още нямате медал. Нека да поканим първо свидетелите. Свидетелите, добре. Да. Ако обичат свидетелите да влязат. Що ми нямате доверие? Нека да дойдат свидетели. Не, това го правим за още по-голяма наша сигурност и за това за зрителската аудитория. Искаме нещата все пак да се случват. Да не каже някой, после... Дойде твърде вълнуващ момент в предаването конкретно. Момента, в който полковник Донев ще демонстрира изобретение, негово изобретение, върху което работихте колко време? Около 4 години. Около 4 години. Да. Представете го, ако обичате. Така, накратко, изобретението се нарича метеорологично въже. Аз сега много внимателно ще ви го покажа, но ще ви моля никой да не бута. Това просто на вид въженце служи за измерване на въздушното налягане в природата и прогноза, най-просто казвам, прогноза за времето няколко дни напред. Естествено, въженцето е защитено с код. Само да го отключа момент. Така. Какво казва въженцето? Момент, все още не е в режим на готовност. Кажете, за кой ден искате да направим някаква прогноза? Професор Донев, може би вие да... Събота. Събота. Така, въженцето се хвърля внимателно на около 35-40 см височина и след падането вече започва анализа на позицията, която е заело спрямо метеорологичните условия навън. Питаме за събота. Събота. Сами виждате колко елементарно работи това. Ще бъде в голяма полза за колегите пилоти и стюарди в самолета. Какво е времето в събота в края? Най-просто казано, започваме от сутринта към вечерта. Така. През нощта ще е променливо към 8 часа
се очакват кратки превалявания и лек вятър от северо-исток. По обяд виждате ясно, вечер пада мъгла. Изключително полезен уред, когато говорим за авиация. Колко такива въжета има? До момента имаме две такива въженца. Това е едното, експерименталното, което ще представим другата седмица за патентоване в Цюрих, и другото е в нас, в гардероб. Другото е във вас. А сега да ви питам, каква е цената на едно такова въже? Можем ли да си го позволим? Да, цената варира според... Дължината, това, може би ли? Според, да, плетката и широчината, но тя е изчислена на база стойности от времетраянето на процеса. Срока на годност на това въженце е 5 години, грубо казано около 5000 лева. Ще излезе цената на това въженце. 5000 лева, при положение, че научаваш толкова ценна информация. Вие боравите с него, за да боравиш с това въженце, изисква ли се някаква специфична подготовка, инструктаж, видях кодове? Да, да, разбира се. Вие управлявате въжето, то към вас праща някакви индикации само? Абсолютно в режим на действие в момента, спрямо промяната в времето навън, то е в пряка връзка с човека, който го използва. Както виждате в момента, леко има навън промени в налягането, съответно то ви движи. Бавно движи моите ръце, сами виждате, че аз не се движа. Mm-hmm. Това е изключително безценно изобретение. Видяха и нашите приятели, че въженцето работи. Имахме нужда от свидетелство. Разбирам. Защото все пак работим за зрителите на конкретно. Времето в момента какво е тук вътре? Какво казва въжето? Вътре времето е с високо налягане и не се очакват промени. Поне до вечерта. Поне до вечерта. Тук климата ще бъде такъв, какъвто в момента го усещаме, че... Вие да кажете нещо, професор Донев. Доволен ли сте от това, което видяхте? Аз имам такова въже. То не ми свърши особена работа. Но при него дефекта се получава в началото на третия месец. Какъв дефект дава? Ми изгаря дисплея. Тук няма дисплей. Тук няма дисплей. Тук няма дисплей, а моето е с дисплей. Но моето е от сопът, уваже, там е произведено. Ясно. А вашето е? Но това е подобрено. Това е много сериозно подобрение. Все пак на това въженце сме работили цял авиоотряд, и то не в България, в международна станция, с много апаратура, и така, такова подценяване, меко казано, ме обижда точно в този хубав ден. Нищо не подценяваме. Даже много се радваме на това изобретение, което наистина ще вдигне нивото на качество на труд в авиацията. Да благодарим на нашите свидетели. Благодарим. Да. Довиждане. Молим ли за конфиденциалност? Да, да. Колеги, само да ви моля, още не е патентовано, да не се разпространява в медии и пресата. Добре. Това въженце държи ли се в някаква кутийка, подходящо място? Не, въжето трябва да има достъп до въздух, до кислород. То реагира спрямо атмосферното налягане. Аз го държа в джоб. Вие го държите в джоб. Да. Интересува ли ни нещо друго около въжето, професор Донев? Не, да завършваме. Да завършваме. Ще ви помоля, полковник Донев, да останете с нас. Тук винаги на финала в конкретно ние обръщаме внимание на нашите зрители. Важни са ни въпросите, които те имат и отправят към професор Донев. Професор Донев, отново три въпроса. Започвам с Свилен Колебинов, който пита: доколко килограма багаж е допустим във вашата авиокомпания? Ние работим в грамове. Така че ще помоля господина да, ако може, да перефразира въпроса, или аз мога да му отговоря колко е лимита. Направо му отговорете за лимита спрямо вашите единици. 8 грама и половина е разрешено внасянето на багаж. Еми ето, това е конкретен въпрос. Сега тук имаме един въпрос, който е от анонимен подател, да му обърнем внимание. Разбира се, нямам нищо против. Кога пътувате за Бомбай? За Бомбай, в зависимост от това кога ще е отворено летището, или е началото на юни, или в края на септември. И един... Ние ще го обявим това нещо, самия час на полета. Къде?
Ще го обявим на страниците на вестник Спорт. Така. Така, който желая, може или да влезе в интернет, да види www.dumbai. Бомбай, извинявайте. Бомбай. Бомбай. Клюмба. Без клюмба. Наклон. Клюнго. При нас е клюнго. Може ли пак адреса да върнем, защото малко се разконцентрирахме. www. Клюнгай. Бломба. Думбо. Аз мисля, че всичко е ясно и един въпрос, който... Вие може да мислите много неща, но зрителите не знам дали са убедени в това. Ще ви помоля да се концентрирате, защото това е много сериозен въпрос, който сега ще прозвучи. Аз съм тук някакъв простак, за да ме говорите по този начин. Не, в никакъв случай, професор, е просто... Ясно, нали? Върбинка Цачева в едно питане отправя две въпросителни. Имате ли намерение да плащате издръжката на детето, с което ви е дарила, и къде е то? Детето е в манастир. Ако не се лъжа, мисля, че е в Бачковския манастир. Но имам една неприятна новина. Самото дете се припозна в камбана. И по цял ден стои с отворена уста и го бият с една камбана по главата. А по отношение на издръжката, да отговорите на господин Цачева? Издръжката възлиза на 4 лева и 18 стотинки месечно, която аз нямам намерение да плащам. Защото съм платил на детето образование в Сорбоната. Там то учи специалност Харвард. Значи, правите сметка и преподават само йелски преподаватели от Великотърновския университет. Тоест, вие за това дете имате планове в чужбина, като развитие, като път и смятате, че като родител сте направили достатъчно? Аз съм го осигурил. В момента той е в Аляска, в една зоологическа градина. Отглежда се самите животни, които се грижат за него. Кои животни? При кои животни? Два павиама и едно фламинго. И тюленче. До кога ще е в Аляска? Неделя, да речем. Аз я местя. После смятам да я преместя в Тадж Махал. Се отваря там една стая. Свободно. Благодаря ви, професор Донев. Това смятам, че това беше достатъчно изчерпателен въпрос. Други въпроси има ли на земята? Няма, няма. Три са въпросите. Три са въпросите и ние сега тук, преди наистина да си тръгнем удовлетворени от тази среща, благодарностите, обичайните благодарности. Хубаво е да завършим с едно благодаря. Да, имам, имам да благодаря на доста хора. Първо искам, но ще ги обединя. Защото, знаете ли, пътя ми, който беше в авиацията до тук, не беше лесен. Аз започнах като локомотивен техник. Впоследствие дълго време бях в затвора заради кражби и присвояване на имущество. След това бях асансьорен техник и накрая завърших като стрелочник. Дълъг път. Дълъг. Затова благодаря на моите учители в волейбола, Сърсем Дръвчев, антрополог, че мисля, че човека на 115 години някъде. Той на какво ви го научи? Кавалджия е той. Кавалджия. От широка лъка. Свири на джурка на гайда, пълна с сливи, сини сливи. Сърсем е един изключителен човек. Той е отгледан от мечка. И от чела едновременно. Как това рефлектира в живота му? Интересен май ще се окаже този човек. След като започва да произвежда телени огради, се пренася в Ню Мексико. В случая е важно кой е майката. Майката е кактус. Кактус. Той се запознава с майка си в Ню Мексико. Какви хора познавате, професор Донев? Друг, който така ви изгради? Други хора, които ме изградиха, те вече не са в България, не искам да споменавам имена, защото са много известни личности, но искам да благодаря на фирма Стъпки и сърце. Какво направи тази фирма за вас? Това е фирма, която се занимава с тапети. Производство на енергетични мезотронни тапети. Колкото повече гледаш тапета, отъпяваш. Даваш тъп човек. Това е много... Значи, използват ги тези тапети при хората, които имат
вътрешни душевни проблеми. Разминавания, несигурност в кое е ляво, кое е дясно. На вас лично как ви повлияха тези тапети, за да стигнем до тази благодарност? При мен изчистиха зъбен камък. Тапетите. Просто така се опитвам да го, да го усмисля. Аз усещам някакво недоверие. Вие? Не, не, не. В никакъв случай не. Ли, какво? Не, в никакъв случай не е недоверие, професор. Като към един едва ли не е второстепен човек. Не, не, не. Това, че полковник Донев е тук, по никакъв начин... Вие сте финна, интелигентна жена и когато ги изтървате нещата и уздите ви, когато вече не са във вас, лъсва във вас една противоестественост. Професор Донев, изобщо няма такова настроение между нас, няма и такъв случай. Любопитството ми спрямо тапетите беше безкрайно. Исках да разбера по какъв начин стигнахте до това да благодарите за... И накрая искам да благодаря за последно, ако е възможно. Времето е ваше. Чаровнице, исках да благодаря на номер 04463-28-218. Това е едно такси в Сливен, което, когато закъсах на магистралата, дойде без шофьора да ме прибере от магистралата. Вие му се обадихте или то някак си почувства и дойде? Беше то, път. То почувства по шофьора. По шофьора. Шофьора всъщност на таксито е моя бивша съпруга. Грънга. Македонка. Която обаче, когато колихме кокошка, се разряза артерията. Пак влязохме в някаква лична история. Аз мисля, че тук може би е момента вече да приключим цялото вълнение, което... Аз само искам за последно, ако може да... Видях, че ми сложихте въженцето тук. Понеже видях, че има и запитване за адрес, интернет адреса на въженцето. Там се виждат и схемите, mm-hmm. и начина на употреба. www.meteovage.r Този адрес къде ни отпраща? Директно в... схематичния анализ на изобретението. Това, за което всъщност сте ме поканили. Аз преди да завършим, все пак съм обещал нещо на гражданите от Исперих. Искам да им съобщя числата на тотото. Mm-hmm. Поради някои проблеми в комуникациите, те не ги знаят. Mm-hmm. Това е тегленето на тиража преди нова година. Този тираж вече е изтеглен или предстои? Той е изтеглен, но те все пак държат да знаят какви са числата. Защото много от тях искат отново да участват в спортния тотализатор, mm-hmm. и се чувстват виновни, ако не знаят стари числа. След като помагаме, ние нямаме нищо против да ги чуем тези числа. От коя дата? Това е от 11 ноември. Mm-hmm. От 11 ноември. Тогава числата от тотото са 3, 24.